Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в следващия епизод на Гарис Мод P2BR. Мале, тук има толкова много хора, че аз не мога да видя нищо от тях. На всичкото отгоре има две педота, което е ужасно. Изнасилването ще бъде двойно по-брутално. Как умря толкова бързо, бе? Ето така, две педота ме заобиколиха. Добре, не ти завиждам. Абе, този защо си бърка в ухото? Ужас! Приятел! Педо! Майко мила, въй колко много убийства направи! Дали тръгна зад мен? Не знам. Бягам директно надолу. Мръсна на газ. Така. О, Пинки, здравей, защо си умирял тук? Така. Тези се разбягаха изведнъж. Педото идва. Хайя! Така. Прецаках ли го? Ами да, обаче все още ме гони. Това е проблем. Оп. Бързо. Бързо. Все още ли е зад мен? Не знам на къде да избягам. Ай... Това е френско педо. Така, то хубаво е френско, ама аз не знам на къде да бягам. Ето насам. Оп, и се връщам отново надолу. Супер! Едното педо е в зеления или лавия тунел. Никаква идея къде е това, обаче на мене ми свърши стамината и ми трябва малко почивка. Не, ти сериозно ли? Приятел, ако ме убиеш, ще те смажа. Васе, ти къде си? Аз съм в онези тунели, където ти се криеш по принцип. Но смятам да изляза от тук, защото е много опасно. Трябва да бъда внимателен, за да не ми изскочи педото от някъде. Добре, виждам труп пред себе си. Аз съм на големия скок при лавия и зеления тунел. Чакай. Къде е това нещо, бе? Там, където всички кампят да скачат. Аха, окей, аз идвам на там. Това не е ли лаво, това е розово. Не е пук. Педото е тука при нас. Да, бе. Да, бягай. Аз точно на там идвам. Няма да бягам. Изкара ми акъла, бе! Ох! Бягай. Човек, бягам, стой. Не видях дали скочи. Ако е скочил, лошо, защото ще дойде от тук. Ти, измамник такъв! Как ме прецака? Те са две педота. Не забравяй това. Ето, това е най-доброто място обаче. Точно за тебе! Той е колко е слаб човек, тръгна на другата посока. Тук си на кофти място. Това беше предсказание. Погледнете го как умря. Монстър е педо! Не! Не, времето изтече! Вей! Ще се скрия ето тук. Той сега знае какво съм и ще ме открие много лесно, защото съм Стич. Хайде, влез. Оу, монстъра, как го сгази тоз! Ай. Небе! Ти какво си мислиш, че сега вреш с моите нужди? Аз помислих, че ще влезеш от тук и ще успея да си измъкна, ама типът те зави. Къде си? Чакай, под стълбите ли си? Да, под стълбите влизам. Чакай, стой, направи място! Направете ми място, Стич иска да влезе! Не бе, човек, махни този гаден кашон! Не ме блъскай навън! Отиви, взимай други последния кашон. Не мога! Пречиш ми, много си дебел! Абе, ти си! Уй, махни се от тук, бе! Махни се, Стич! Този ни прецака, влезе и сега ни затвори! Човек, тук ще умрем! Можем да стоим ето така. Някой отвори вратата. Така, това е малко момиченце. Педото, внимавай! Монстър, бягай оттам, бягай! Спасявай се! Няма да ме стигне! Той е гаден! Абе, ти си много тук! Аз се качих ей тука горе и може би това е най-сигурното място. Аз имам чувството, че педота да никога няма да скачат тук горе. Затова ще сляза да си поиграя с тях. Аз обичам плюшени мечета. Така, ето го едното. Качи се горе. И защо тръгнем там, ей? Ама аз съм тук, виж ме! Искам гуш! Така, ето го и другото педо. То скочи надолу, отново се качва нагоре и като гледам си загубя къла. Оу! Спря на едно място. Гледаме. Здравей! Гледай сега как ще го тролвам. Аз мога да се въртя само около стълбите и да не ме убие никога. Хайде! Скочи долу! Долу съм! Отново съм горе! Тук не си перо и си текло малко неприятно, но ти е лесно. Виж го, човек! Аз се въртя и отказа се! Ей, ела тук, бе! Никога не се отказвай!
Реди! Уху! С Богом! Знаеш ли какво? Започвам наистина да си играя с тях. Ще ги прескачам по две. Какво ще кажеш? Ето така. Хайде пак! Това и се връщам отново. Така. Айде и тебе. Чакай. Ще се опитам. Не, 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 чакай. Това е българин. Не искам да умирам. Моля те. Моля те. Стой. Така. Оп, разминахме се. 20 секунди. И ще я да се прецакам за една бройка. Ето бързо, насам. Бързо. Чакай. Прецакам. Влизам насам. Затварям вратата. Чек. Това беше на косъм. Нямам думи. Къде мога да вляза? Не, това е стъкло! Не знаех, ударих се в стъклото. Ох, аз ти когато съм малко и той не може да ме види. Йес, спечелихме! Как ти си пезла отново? Това не е честно! Защо? Аз се качих на едно твое любимо място, дето ти не можеш да се качиш. Монстъре, погледни нагоре. Ето ме. Здравей, приятелю, я да видим дали ще успееш да се качиш. Съжалявам, няма да те чакам. Трябва да се разкарам от тук. Охо, не мога да скатеря по стените. Така, прескочихме горкото монстърче, то все още ме преследва. Нека се опитаме да го откажем. Забравих, че си смених това и не спринтирам. Найс. Смених си контролите, за да те хващам по-лесно. Ох, паднах долу. Врата! Къде беше другата врата? Оле-ле! Нямам идея къде отиде педото. О, не мога да отварям врати, не, не, не! Направих си го нето. Не мога да отварям вратите вече, не. Чакай да си бързо да ги сменя. Дисконектнах от това. Ти колко си слаб! От бързане да си оправя контролите, човек, дисконектнах. Ух, ух. Не, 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 стой, че се прецаках. Без исках, паднах. Въй, не! Този се е направил като ходещ пътен знак. Уоу. Вижте го. Ей, ето го педото. Тръгна към нас, този умря. Аз ще го прескоча и тръгвам веднага на другата посока. Опаля. Така. Я да видим дали успях да му се измъкна. Никаква идея. А, търси ме. Здравей, приятелю. О-о, тук съм в задънена улица. Кофти. Хайде, скачай. Скачай, скачай. Искам да те видя. Падай. Гони ме. Няма да ти се дам. Съжалявам много. Тръгвам насам. Надявам се да не ме видиш. Така. Опаля. В тези тунели вече е сигурно, че ще ме изгуби. Катеря се нагоре и... Опаля, успях да се измъкна. Аха, измъкнал съм се. Как ме намери, бе? Тази мечка има страхотно обоняние. Преди малко се изкъпах. Не мисля, че трябва да му мириша все още. Стамината ми е на 0, а остават 40 секунди. Ако ти отново се паднеш, педо, не знам какво ще направя. Кълна се. 3, 2, 1. Джиджи! Педо! Мале, малко гадно, миризливо. Не, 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 червено е. Мале, човек, гони ме. Да, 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 да. Същото. Въй, скачам към тунелите. Не, не тунелите. Чакай. Ох, май успях да му се измъкна. Така. Къде си ти? Ау, аз отново се върнах тук. Коридорите са малко. Хайде насам. Погребаме. Добре, идвам от лилавия и оранжевия коридор. Ето го! Добре, къде ще отидем сега? Ела на тук. Тук. На романтична вечеря. Не, махни се. Защо? Ела де? Аз с половин метрови неща не спам. Помислих, че падна в дупката. Бързо на другата страна, човек! Ти се гътна! Знай кой падна в дупката, аз си мисля, че ще ме респауне. А, не, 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 не. А, човек, въй! Найс, това беше доста добре. Чакай! Чакай! Не знам колко е добро. Измъкнах ли му се? Измъкна се, да. Въй, не мога да повярвам! Човек! Уоу! Това беше невероятно! Малко да си почина и геройчето ми да си почине. А така, заради се стамината на 100. Ще изляза да се поразтъпча, пък дано не го срещна. По принцип е хубаво човек да се движи на която иде карта, но това има както предимства, така и недостатъци. Чувам стъпки!
Видях го. Поред, аз го видях! Спокойно! Зад мен ли? Точно зад мене. Тегнам в момента, чакай. Така! Ай! Човек! Не! Да. О, падна! Падна! Чакай, и аз падам. Това ме вдигна. Оле-ле. Слез надолу. Не, Добре. Мина точно под тебе. Точно при асансьора мина. Чакай да видя дали ще дойде. О, човек! Това малко същество ми изкара къла. Остават 5 секунди. Това е най-добрата победа за днес. Успях да се измъкна всичките пъти. Айде аз да съм педо, моля ти се игра, моля ти се. Не заслужаваш, аз ще съм педо, гледаш и сега. What? Ти умря! Не мога да повярвам. Това беше най-бързият рунд в живота ми. Ама съм и гадател. Да, позначи си педо, обаче умря. What? Това как е толкова малко? Ела на центъра на коридорите. Ами аз съм там, само че от долната страна. А, виждам те, виждаш ли ме? Виж ме през стъклата. Ето ме. Здравей, чакай, някъде чувам педо. Пази се. А, ти слезе при мен, здравей. А, така, върви пред мен. Бъди моят вожд. Моят водач. Само гледам че... назад. Къде падна, бе? Тук знам, че има тунел, че знам, аз миналия път го видях. Ще се къпем ли? What? Има още едно тунелче? Това на къде води? Три дъгата. Уоу! Еха! Това място е уникално. А до къде води този портал? Аз ще проверя и ще се върна. Не минавай през портала, не дей. Да вляза ли? Стой там! Там ли си? Там съм. Ама периото мисля, че... Периото мина точно човек и... Не знам как не ме видя. Добре. Идвам при тебе, душа моя. Опала! Само да ти кажа, то ни изпраща на различни места. Еха! Стой, аз съм отго... видях гадният ме, Санчо. Бързо да бягам. Лай. Опала! Хващам надясно, наляво. Мале, обърках се тотално. Сега ще се кача по този асансьор и идвам... Стой там. Стой малко, стой. Щото от тук няма измъкване. Аз съм на центъра. Къде си ти? Чакай, ето те. Мале, то ви тук колко хора сте се събрали. Човек, мечката скочи отгоре и никой не я видя. Мале, бягай. Всъщност, защо да не си правиме малко подигравки с нея? Има 30 секунди. Добре, нагласям си всичко, да прескачам. Човек, ти я прескочи на едно място, не мога да повярвам. Смисъл, седеше като дърво, скочи, тя мина под теб и си продължи. Това беше най-дебилното прескачане, което съм виждал. Хора, до тук ще приключвам с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай бай! 10 000 лайка или се самоубивам. Уоу, можем ли ги? Вдигна летвата много високо, според мен трябва да се гърмиш.